са с силно намален числен състав. И какъв ще бъде резултат от всичко това? Аз смятам, че ще бъде никакъв, похарчени няколко милиона повече. Време ще продължи тази акция, защото известно е, че не може жандармерията от Варна да стои години наред в Силистра, защото тя е тръгнала в момента към Силистра, наистина, жандармерията. До кога ще продължи тази акция? На нас също не е известно и ние ще питаме. Но като капак на всичко това, министър Йовчев започна да говори абсурди, като например, че са поставени цели за увеличаване на секретните сътрудници, които да работят в посока на битовата престъпност. Какво означава това? Така става въпрос за Коза Ностра, мексикански или колумбийски наркотрафиканти или наркодилъри, а не става въпрос за известни на всички селски кръци. След като са известни, защо не са в затвора, господин Христов? Ние ще зададем този въпрос. Аз смятам, че за да се справи с битовата престъпност, трябват работещи институции.